Чао, Gulliver's 56 и ние сме много благодарни, че гледате това видео и знаем колко посетители ще има, защото ние сме... Посетители? Добре, да. Защото ние сме ултра мега хипер големи звезди. И всичко сами го постигнахме. Ултра хипер мега. Не, или ултра, добре. Чакай, тук има една песничка, която е за начало. Турска песня. Давай. Пей. Не стига, сега ще почвам от начало, ако не пееш. Basement. Стига толкова за днес. За да не губите албума, отидете в iTunes.